Здравейте отново с въпросите и темите, които ви вълнуват. Сега ще се спра на един въпрос, една тема, която повдига Стоян Генов, който пита дали системите ХАО няма да навредят на имиджа на Формула 1, тъй като те са грозни и в общи линии нарушават духа на Формула 1, където се състезават мъже, които рискуват живота си, правят състезанията изключително атрактивни от тази гледна точка. Нима в профи бокса трябва да слагат каски, както е при аматьорите. Пита той, наистина въпросът от гледна точка на естетиката и от гледна точка на риска е много дълъг и много сложен. Но в съвременното разбиране на спорта, включително и в професионалния бокс, не знам дали там действително няма да отидат към поставянето на каски на боксьорите, но специално във Формула 1 се смята, че отношението към сигурността на пилотите трябва да се подобрява с всяка изминала година. Формула 1 действително вече не е онази касапница, която беше примерно през 60-те години, когато страшно много хора загиваха. И по-голямата част от публиката смята това за напредък. Да, има хора, които биха искали да наблюдават едни гладиаторски битки между пилотите, но тези хора са много по-малко и участниците в самия спорт, а и публиката в, пак казвам, голямата си част предпочита да наблюдава състезания, които са сравнително безопасни. Сега, дали системите ХАО са грозни, така смята примерно Нико Хилкенберг, не само Стоян Генов, дали тези елементи разрушават имиджа на Формула 1, е доста дълъг въпрос, но при всички случаи това, което наблюдаваме в момента, е част от това развитие, отиването към тази все по-голяма сигурност, която действително доведе до това, че в последните години реално имаме един пряк смъртен случай, свързан с инцидент от Формула 1, който може би нямаше да се случи с Жул Бянки, ако имаше подобно устройство, което да предпазва пилота. Макар че ударът беше толкова силен, че едва ли щеше да го опази, но кой знае, в крайна сметка можеше да намали в много голяма степен щетите и последствията от този удар. Така че темата е много дълга, много интересна и мисля, че ще продължи да се обсъжда, защото знаете, до година няма да има такава система ХЕЛО, ще се появи тя най-рано през 2018 година, а до тогава може и да се усъвършенства. Все по-активно се работи и по кокпити, които активно ще предпазват пилота, ще има елемент, който ще го предпазва тогава, когато настъпи самия удар. Тъй че може би темата все още е отворена в тази посока. Благодаря за вниманието. Ще отговоря на следващи ваши въпроси.